Здравейте! Какво имах на предвид за дрес-кода и разликата като пета тема? Той не е обидна форма относно поведение, държава, кой не е възпитан, кой не е възпитан. До тая елементарност няма да коментирам това, тая тема. Коментираме по начин, по който коментираме тази тема, защото свързана е с начина на живот или накратко на какво съм станал свидетел през последните 5 години масово, част от многото и как така звъня 112, се опаквам по начин, по който за преди коронавирус, който ми е 19 и след това как така съм станал една жертва. Хората през последните 5 години има един минус, където са възприели отрицанието буквално и възприятието в мозъка, това е искам да се изразя по правилен начин, за да мога да интергувам със срещника. Нарича се неправилно възприятие на мозъка относно свързано с тук вече здравни специалисти в медицината ще кажат аз от другата сфера, от икономическа, политическа, социална, финансова, не от медицинска гледна точка, го споменавам това, което всъщност ви споделям като презентация, като обяснение, че трябва да възприемате всяка информация не с постоянство относно отрицателно възприятие и трябва да спрете да гледате нещо, което ви тормози като възприятие към мозъка и да гледате нещо винаги положително, ведро и така ще изключите в мозъка си отрицанието като мироглед. Това не означава, че трябва да ходите на изречението е на доктор, уши, нос, гърло плюс очен лекар. Не е това. Имам на предвид да възприемете мозъка правилно, по правилен начин, за да не е черно-бяло нещо съмнително, да ви е свежо, да обижте човека, примерно аз последните няколко дни почнах да прегръщам стълбове, кофа за буклук. Знаете ли защо? Не е, че съм луд. За друго, не е, че съм луд, имам някакво психическо отклонение. Става въпрос само специалисти, които са ги давали много сериозно, с опит, по-големи от мене в цяла България и чужденци включително, са имали на предвид да не се оплаквате за всяко нещо, става просто за депресия, неврологично оплакване, тъй като масовите канали, достъпа до каналите в медиите, в смарт телевизор, води до едно объркване в мозък. Аз, примерно, ползвам само определена информация, която и преди съм бил по този начин, не за всяко нещо, но това не означава, че бих казал нещо лошо, прямо, че нямаш право да имаш около 200, 300, 400 канала. Това е коментирано, аз знам и отговора, както и тези хора, които са коментирали това нещо. Отговор е, казано е да не живеете вътре в интернет, телевизор. Айде така да е по-лесно. Да е по-лесно така да го възприемете правилно. Т.е. да оставяте по-малко информация, по-сте сежи, по-да споделите правилно времето. Аз, примерно, това, което през последните, кажем, една, две, три, четири, пет години, с изключение на коронавирус, който ми е 19, аз бях много напрегнат, когато като 27-ма членка беше възприето, че аз бях там на място, на много държави имаше работни позиции, дори директно с обяви, търговски обекти, дори както е в България, примерно, влизате в сайтовете, този начин, но директно от тук там. Там е малко по-различно, защото отговор е, социално министерство получите много информация, по принцип, като цяло. Но на място е по-бързо. Т.е. имате три възможности. Да е по-лесно. Това беше петата тема. Видяхте три вита за пета тема. Сега четвърта тема, това, което съм забелязал. За поведение и държавно отношение. Сега аз влизам в тази част.
какво видях в колегите от другите медии, защо така се изразиха, беше ми странно как да се изразят. Аз пък правя едно продължение, какво искам да направя и да ви го обясня. Томсън, Алекс, гледайте четвъртата. Вече съм на Мария Луиза. Не знаете, посока център София.